Здравейте, казвам се Данаил Цолов, на 39 години съм и съм от България. За пръв път научих за операцията стомашен ръкав от един мой познат, Росен, и който направи операцията също тук в болница Чорло-Ватан. И през февруари месец тази година реших да дойда да проверя и да се консултирам с доктор Долап. След като консултацията направихме подготовка и ето ме тук. Вече през началото на април месец успешно опериран, преминал интервенцията, която се стоеше така доста нормално за мен. Премина по-добре от очакваното. Първият ден, който постъпих в болницата, ми бяха направени експедитивно всички проверки, всички консултации, всички проби, взеха ми кръв за изследвания, което се случи много интензивно, бързо и ненатоварващо за мен. На вторият ден от престоя ми в болницата беше извършена хирургичната интервенция и след събуждането ми след опойката се чувствах много добре. На следващия ден, третия ден също от престоя ми и втори след операцията, вече започнах да се движа, да ходя самостоятелно, изцяло ходя без чужда помощ, изправям се само в леглото и ето ме днес в петък, на третия ден от операцията, вече съм без системи, без необходимост от чужда помощ и мога да се къпя. Много съм доволен от манипулацията, от престоя.